Аз като човек от християнски происход мога да ви кажа, че в момента ситуацията на християните и въобще на малцинствата в Сирия е отвратителна. То непрекъснато има проблеми там, които не се казват. И друзите в Сирия, и алуитите, и християните, и кюрдите са под голямо напрежение. Непрекъснато влизат някакви групировки, крадат, създават проблеми. Ние се страхуваме. Аз говорих с един мой чичо, той каза ми, ние сме съвсем малцинство и просто единственият вариант е да мълчим. Нищо друго не може да се направи. Да мълчат или да се изселят? Голяма част се изселиха. В момента Сирия преди войната имаше 3 милиона християни, в момента е под 500 хиляди. И някой може да каже, не, това е заради Асад. Не, това не е заради Асад, това са заради тези групировки, които в момента управляват Сирия. Никой не иска да се връща в Сирия. И аз имам един такъв въпрос на тези арабчета, които са в България и говорят и подкрепят режима им, като много ви харесва, защо не се върнете в Сирия? Защо никой от вас не иска да живее в Сирия? Сега. Само да кажа какво представлява в момента Сирия. В момента е забранено в градския транспорт да пътуват мъже и жени. Но това е в Афганистан. Да, това е в Сирия. В момента и е забранено, примерно, да ходиш на море или на басейн с бански. Което, нали, се сещате, че това е директен удар срещу християните. Това е директен удар срещу християните. Те поставят ограничения директно срещу християните. Няма право смесване в автобусите, няма право момичета и момчета да ходят свободно на улиците. Такива се раздават корани и то в християнски градчета се опробват да ни обърнат мюсюлмани. Това е действително, който не вярва, нека отиде. В момента хората дори ги е страх въобще да говорят по това нещо. Но това е Сирия. И ако някой от тези арабчета каже, аз съвсем нарочно и директно им го казвам, нека да дойде и каже, че не е така. Това е Сирия в момента. Съвсем друга държава. Съвсем друга държава. И който може да отиде, ще види все едно е в Кандахар.